Здравейте всички от YouTube, аз съм Варам 91 и днес ще ви покажа една игра, която не изисква много да се товарите или каквото и да е сложно нещо да правите, просто трябва да цъкате с мишката и малко да мислите. Та, това е играта Game Dev Tycoon, която представлява създаване на игра, т.е. вие сте менеджер на фирма за създаване на игри или по-скоро, не знам дали сте точно менеджер, но сте. Да, ето тук ще обявиха, че iPhone ще излиза. Да, и понеже играта е направена от, мисля, че от двама човека, или се лъжа. Но съм сигурен, че играта не е направена от някаква компания, която има много пари и е много известна. Затова не са успяли да купат лиценз за платформите, върху които ще работите. Тоест, нали, можете да правите игри в тази игра, които не можете да играете, само, нали, виждате какви печалби имате, какви загуби, получавате фенове, пари и така нататък. Горе-долу това е идеята. Та, преминували са конзолите, за да си нямат проблеми с правата, например, Xbox 360, това е Xbox 360, има PlayStation 3, което е PlayStation 3, PlayStation 2, което е PlayStation 2, GS, което е Nintendo DS, PC, което си е компютър, т.е. си оставим компютър, защото, да. Това е Nintendo Wii, ако не се лъжа, и това е PlayStation Portable. Та, как се игра в тази игра? Оп, току-що имаше конференция, това е G3, което също трябва да е E3. Но да, направили са и нещата така, че да се разбира кое какво е, но пък и да си нямат проблеми с копирайта. И сега тук имам една развита фирма, iShit съм е кръстил. Но не съм го правил в Allogit, просто исках да използвах една програмка, с която да се читна. Да, ето току-що PlayStation 2 го махнаха, спечелил съм от него 22 милиона. Вече сме на ерата на Xbox 360 и PlayStation 3. Та, не съм постигнал Allogit всички тези 75 милиона, 84 милиона вече кеш. Използвал съм такова. Използвал съм трейнер ли, не знам как точно се казва, с който си читнах малко пари, за да мога да схвана играта. И затова от началото ви препоръчвам или гледайте гайдове, или си читнете, за да можете да схванете по-лесно играта. Но сега ще ви покажа сега с всичките тези неща, които сме направили, какво можем да постигнем. Значи тук можете да си тренирате вашите работници, да им... Ето, пример, този сега ще го тренираме за гейм дизайнер. Окей. Можете да ресърчате разни неща, които са подобрения към енджините. Айде. Какво дяволите става тук? Аре. Окей, нещо се преба. Просто искам да... Айде. Окей. Та, ето тук има подобрение към игрите, към които разработвате, нали? Можете да ресършнем ето това сега. Та сега, нека създадем нова игра. Също така може да създавате custom engine, който си е ваш engine. Ето тук избирате опциите на engine-от ви, който използва и как се казва. Разбира се, аз вече имам няколко готови, които имат почти всички опции. Така че нека просто създадем нова игра. Ще кръстим... То няма значение как я кръщават, името не е от голямо значение. Но... Нека кръстим... Carl on Duty Black Ops. То не стига... Значи го кръстим просто... Код Black Ops. Black Ops, ето. Така, тук избирате сега в началото тези опции няма да ги имате, след малко ще ви покажа началото на играта как започнете, но по-нататък избирате към каква група от хора да се концентрира играта. Тук избираме Major. Сега ще изберем Military. Жанър Action. Платформа. Можем да направим за която поискаме платформа, но забележете, когато работите върху дадена платформа, трябва да дадете такса. Т.е. трябва да платите допълнително, за да работите върху самата платформа. Ето за Xbox 360 трябва да дадете 80 000 само, за да започнете да работите върху играта. Докато за компютър струва само 5 000, така че нека използвам това, макар че след малко ще набъкаме абсолютно всичко, защото имам ултра енджина направен. Така, тук са ми енджините от най-простички към най-бруталния. Нека използваме най-бруталния случай, понеже имаме 74 милиона и едва ли ми пока дали ще ги загубя. Да, тук сега избираме графиките на играта, как да изглежда, дали да бъде 2D, дали да бъде text-based, дали да бъде 3D. Имате определени версии на 3D, има версия 1, версия 2 и версия 3, ще използвам версия 3, понеже е най-новата. И сега започваме да работим върху играта.
екипът ни започва. Сега тук вече трябва да избираме как да се концентрираме, върху какво да се концентрираме. Тук сега ще изберем всички тези опции, за да ги има, да има мултиплеер, мод support, basic physics, save the cloud, тези неща са. Разбира се, екстри може да не слагаме абсолютно нищо. Achievement ще сложим към играта, абсолютно всички тези неща. Да, сега, Call of Duty, тя е концентрирана не толкова върху самият engine според мен. Аз няма да се опитам да пресъздавам нещо, но Story Quest задължително трябва да има доста. Gameplay може би не на максимум, е така е добре. Окей. Okay. Дискам окей. Okay. Сега нашите... Да, ето. Вече iPhone-а излезна и ще може да правим апликации за него. Макар че това е абсурдната глупост, разбира се. Така... в момента забивам много, защото снимам и играта не, май не е предназначена да се снима на нея, но някакво значение сега. Диалозите. Ще сложим да има диалози, не прекалено много. Level design, задължително дизайн трябва да е много. Artificial intelligence ще го намали малко. Ето така. Окей. Okay. Трябва да ги балансирате, не може просто да надупите всички неща на макс или да увеличите графиката и другите да ги намалите, просто не може. Sound. Качеството на Call of Duty бих казал, че почти еднакво всеки път. Графиката не е на максимум. Но World дизайна може да се каже, че е добър, поне според мен. Така че ето така. Но сега се опитам да създам игра по мой вкус, то не е нужно да е точно като истинските Call of Duty-та. Сега можем да дадем малко пари за маркетинг, обаче няма смисъл, просто ще работим върху нея. Тук има бъгове, трябва да чакаме да се оправят първо. Хайп 33, това е интересът. Колкото повече има хайп, толкова повече интерес има към играта ни. Така, сега тази може да изпратим на почивка даже. Вижте, като са много изморени, трябва да ги изпращам на почивка разработчиците. Така че нека ги изпратим тези на почивка. Даже почти всички също може да ги изпратиме. Не е голяма работа, тъй като вече сме готови с играта. Не, сега просто я финишнем. Тук ни дават точките. Дизайн и технология. За дизайн имаме 65, за технология 60. В момента разработваме за компютър, може да направим за Xbox или за други неща. Но да, сега тук ни дават точките и experience, дигаме левел. Общо взето, ако сте играли игри като Sims и разни такива, ще разберете гордо за какво става въпрос. Но е интересно, защото се работи върху игра, не е нещо на първи си семейство и го развиви. Така че ето сега, ето отключихме стереоскопик 3D за игрите, опция. Игрите да ги правим 3D, нали вече. В смисъл като с 3D очива ги гледаме. И сега да видим какви са ревютата за играта ни. Ето пускат ни ревюта, предполагам, че абсолютната буза. Абсолютната буза! много малко е, те няма въобще да се пребъдат да я купят. Само да не стане така с Ghost. Виждате, че много малки оценки ни дават за играта, предполагам, че не е креативна. Просто сега набързо показвам. И сега след като излезне, тук виждаме колко пари печелим от играта. Тук що продавахме, вижте, че продаваме доста. Но феновете ни се намаляват, защото вероятно играта не струва. Всеки случай съм похарчил доста бюджет за тази игра. Да, сега нека просто сейфна този прогрес до тук. И започнем от начало, за да ви покажа как започва самата игра. Тук сега ще скипнем туториалите, защото реално не ни трябват. Скип туториал, аз няма да се нуждая от туториал, аз ще съм ви туториала. Така, връщаме се 30 години назад в миналото, за да започнем да разработваме игри. Тук избирате името на компанията ви. DreamTech. Не, базикам се. Ще напишем просто някакво, примерно. Оф, дайте идея нещо за някаква яка фирма. Straight Edge. Окей, това не е фирмата. Player name CM Punk. Окей. Може изберете ли жена или мъж, трябва мъж, разбира се. Как да изглежда, можете да изберете. То няма голямо значение, просто така да ви е приятен за гледане. И така. Тук може, ако имате достатъчно слотове, трябва да изберете просто. Значи ще избера върху този слот, който е. Ще го заместим него. Между другото, доста опити направих тук, за да разбера играта. От началото е доста сложно. Това мисля, че е DeLorean паркираното. Може би за това идеята, че сме се върнали зад времето. Та сега, какво ще правим? Ще създадем нова игра, още самото начало.
И как да спечелите от самото начало? Сега ще ви дам една препоръка. Space Flight. Първата ми игра, която някой направиха, кръстих Space Flight в тук. И натиснах на Space. И жанра и беше Action. Окей. Okay. Избирате платформ G64. Не PC, защото така ще направите по-голяма печалба. Виждате, че по-големи покупки има G64, така че нека просто продължим напред. Изберем 2D графики. Просто най-бейсик играта правим в момента. То ние не я правим реално, но избираме да има добра история, геймплей. Също трябва да наблегнем на геймплея според мен. И на енджина, на кое искате да наблегнем, предполагам, че на вас е все едно. Но може би геймплеят трябва да е малко зад Story Quest, понеже сме в далечното минало, където геймплеят не е бил чак толкова здрав. Или енджин, енджин или геймплей, енджин, айде. Окей, геймплея го кътваме лекичко, окей, все пак имаме геймплей. Добре, сега дигаме, имаме технология, но в момента видяхте, че в голямата фирма направихме доста голям прогрес, но в момента работите само от началото, работите в гаража си и просто да. Ще сложим много диалози. Ето толкова. Level design. Ето така. Просто трябва да балансираме по някакъв начин играта. Окей. Okay. Виждате, че бюджета ни спада, имаме само 24 000 в момента. Тук саундовете, понеже сме в далечното минало, няма да ни трябват много, така че ще увеличим графиките и world дизайна. И сега, да видим какъв ще бъде резултатът от тази игра. Имаме само 3 бъга, 4 всъщност, 5, 7, 8. Окей, вече са доста. Сега трябва бързо да финишираме, защото на всеки месец ни взима пари. Ето виждате, monthly costs, 8K ни взима. Когато сте в голяма фирма, ще вземе повече пари. Сега да видим. 11 и 11, като за първа игра не е чак толкова зле, дизайн и технология 11. Нека релиснем, да видим какви ще бъдат оценките от другите глупости. Окей, okay, оценките, помням, че няма са... Окей, okay, 5, 5 не е чак толкова зле. Но не ми се случило да имам и повече, например 8 да ми бъда като за начало. Но, ето 5 и 6, не чак толкова зле. Добре. И сега би трябвало да избиеме парите си. Ето сега, добре, окей. Сега, вижте колко копия продадахме на играта. И вече имаме 24 000. Така. Окей. Била е толкова успешен, че вече има 17 фена на играта. Сега, можете да натиснете Research. И да създадете собствен енджин, но един съвет мен, не го правете от самото начало, чакайте да съберете поне доста пари, защото така ще се прецакате. Добре, нека изберем sci-fi, просто ще ресърчнем sci-fi. Виждате, че сега ще почнем да го ресърчва. Това е жанровете игри, върху които можем да работим. Така, трябва да ги разнообразявате от време на време. Не може да правите само акшън, например, и само RPG. Окей. Okay. И сега вече ще създадем една игра с по-нисък бюджет, която ще наречем... Примерно Pokemon. Не sci-fi, примерно Mass Effect ще направим. Избираме sci-fi, избираме жанър, който ще бъде... Action или Adventure, всъщност предполагам да е Adventures. Adventures, какво каза го ще? Adventure, окей. Okay. Та сега ще изберем да бъде за PC, защото PC-то иска по-малко пари, отколкото G64. Сега избираме Next, ще го направим text-based, просто ще направим най-ниско бюджетната игра, която е възможно да се направи в момента. Аз в принцип така ги редувам, правя една силна игра, после правя няколко ниско бюджетни, после правя една силна игра и така. Мисля, че е доста ефективно. Така, енджинът мисля, че трябва да го намалим и да увеличим геймплея. Окей. Okay. Още малко може би, така е добре. Но това всичко е с експерименти, трябва да ги променяте, защото ако не ги променяте тези неща, няма да има големи оценки игрите, трябва да направите някакви радикални промени. И един съвет, ако ще правите Minecraft, ако ще се опитате да въведете параметрите на Minecraft, т.е. да намалите графиката на макс и да увеличите другите глупости, просто няма да стане, повярвайте ми. Така, диалози, ние ще правим Mass Effect, така че имаме много диалози, но ще ги намалим, за да направим повече левел дизайн.
И това също ще го намалим. Просто искаме повече левел дизайн в случая. Все пак е Mass Effect. Виждаш Space Flight, докато докато се продава, ние все още, ето вече се продаде и направихме 69 000 продажби. Не знам също дали са 69 000 или 9 000, не знам кой от двете. Но предполагам, че е това. Нямам никаква идея, честно казвам. Но едно от двете продажбите ви. Окей. Сега, отново саундът ще го намалим. Може би ще наблегне над графиката повече, защото в миналото графиката е била, знаете, много скъдна. И ако наблегне на нея, предполагам, че хората ще им хареса повече. Така. Да, в момента G64 нали, има много по-големи печалби от PC-то, но спокойно, вие знаете, че PC-то оцелява до края, G64 оцелява само още няколко 2-3 години. В смисъл в времето в играта, така че трябва да знаете и малко история на конзолите, да знаете върху кои конзолите да работите. Окей, мисля, че сме почти готови. Значи има една Dreamcast конзола, която не знам как е примерно в играта, никога не правете на нея. Тя е провал, тази конзола в реалния живот. Просто ако знаете в реалния живот кои са успешни конзоли, на кои се играе най-много, правете също в играта. Това е мой съвет. Макар че аз не съм някакъв специалист по играта, просто от мои впечатления ви дам тези съвети. Може да не са напълно верни, така че да. Сега направихме игра с възможно най-нисък бюджет, доколкото видяхте. И оценката ѝ е 6. Видяхте ли колко малко пари похарчихме за добра оценка? Имаме 7, виждате ли? Не е нужно да е висок, с висок бюджет играта. Важното е да комбинирате добре нещата. Окей. Това е средно 6,5 оценка. Много добра, като за такъв малък бюджет. И сега ще видите защо. Защото ще избием тези пари като за световно. Ето, избиваме ги в момента. Research можем да дадем върху нов топик Pirate. Окей, ще ресърчим Pirate докато се апгрейдва. Окей. Тук някой един Джейсън ни пише, че можем да правим разни оферти. Окей, ето вече Nintendo-то ще го релисват. В играта се казва Nivento. Но вие знаете, че Nintendo-то е една от най-успешните конзоли ever, така че... да. Окей. За да работите, трябва да си купите лиценз, след това трябва да платите допълнителна такса върху дадена конзола, но първоначално лиценза се влаща само веднъж. Окей, има 87 000. Много пари, честно казано. Окей. Все още се продава играта. Можем да намерим работа, обаче няма да успеем да изпълним, защото нямаме почти никакви умения. Ето тук игрите, които сме работили, пише колко пари сме вложили, колко сме спечелили. Виждате, че тук имаме доста спечелени от Mass Effect, реално. Защото сме похарчили много малко. Ето сега ще не създадем, понеже имаме повече бюджет, ще създадем нещо по-добро. Пример, не, няма да е Space Flight, защото все още не сме отключили продължение на игрите. След това ще отключите да можете да правите продължение на игрите. Така че не си кръщавайте игрите Space Flight 2, 3, докато не го отключите, няма смисъл според мен. Но нека просто създадем... на фъса. Окей. Big Topic. А все още нямаме също с Racing. Дай, знаете ли, ще изберем просто... Ще окръстим... Pirate Ships... Опа, Shops Ships. И ще изберем жанр RPG. Сега сме правили RPG. И ще бъде върху G64, виждате, че все още G64 има повече продажби, отколкото компютърът, но не знаете, че това няма да е задълго. Опа, тук не сме избрали RPG. Сега ще направим просто една игра и ще завършим. Ще направим с по-голям бюджет тази, след като имаме пари. Но това, че имате определени пари, не ви дава право да харчите всичките, така че пестете ги и просто понякога може да фалирате и ще бъде много гадно, ако сте стигнали някъде много напред и накрая фалирате. Наистина ще бъде ужасно чувството. Така, в момента имаме Pirate Ships. Предполагам, че трябва да наблегнем над Engine, намалим това, да намалим Story и Quests. Окей. Вижте, че са горе-долу балансирани. Имаме Engine увеличен. Така,
Това не е може би тип игра, която, на която може да се снима, но повярвайте ми, днес цял ден играх на нея и не ми омръзна. Доста интересна. Така, левел дизайн. Мисля, че диалозите трябва да ги увеличим малко и... Това ще го намалим. Не, това ще го увеличим, ще намалим диалозите всъщност. Ето, така, окей. Okay. И трябва диалози, все пак правим RPG игра. Или може би ни трябва, нямам никаква идея всъщност. Вижда, че Mass Effect е доста успешна. Ето, Nintendo вече се релисна. Това е NAS-а. Тук се го кръстили T-A-S-а. Окей. Okay. Тук тези неща се ги увеличат. Може да махнете Basic Sounds, но окей. Okay. World Design, увеличаваме, графиката ще намалим малко, защото правим RPG. Но всичко е според мен въпрос на експериментиране. Едва ли ако изберете жанър, нали, данс и увеличите музика на макс и другите ги намалите, ще се получи много добре. Просто някакви експерименти и голяма доза късмет ви трябва. Поне според мен, аз още не съм открил точния метод на правене на игра, нямаме бъг в момента. Имаме 12 дизайн и 7 технология. Не е чак толкова зле. Окей, okay, вдигнахме втори левел на Engine. На Story Quest също. На левел дизайн също. На Artificial Intelligence, на World Design, на Graphics. И дори CM Punk дигна втори левел. Окей. Okay. Сега видим колко пари ще спечелим от тази игра. Надявам се да има добра оценка. Pirate Chips. Дали ще бъде креативен въпросът. Да, всъщност не е много добра оценката, така като гледам. Да не кажа хич. Много пари съм похарчил явно от играта за нея, но аз средна оценка горе-долу е 5, така като гледам. Окей. Okay. Знаем какви ще са продажбите. Като виждате. 62 000 вече имаме. 82 000. Ще направим и за Nintendo една игра, защото много, много искам да ви покажа какво става като излезне конзола в играта и трябва да работите върху нея. Да, може би не е тип игра, на която очаквате аз да снимам, но аз лично съм фен на подобен тип игри, защото не е нужно да има някаква динамика, някакъв екшън, да се концентрираш като в CS и таки неща. Просто си релаксваш, лягаш си и само си цъкаш с мишката. Супер. Окей, okay, сега Develop New Game, да видим дали има вече, ето го има го. И виждате, че трябва да платим 80 000 лиценз, за да можем да работим върху тази конзола. Така, след малко ще излезна от продажба Pirate Chips, така че нека изчакаме този месец още да ни платят, окей. Okay. И сега нека просто започнем работа върху нова игра, която, понеже Nintendo ще кръстим Super Mario, окей. Okay. Big Topic, не може би трябва първо да дадем Research всъщност. Research и да изберем подходяща игра. Не, също ще направим рейсинг игра. Между другото рейсинг игрите нямат почти. До сега не съм направил една успешна рейсинг игра, която да има добра оценка. И това много ме дразни. Сега малко свършат продажбите на играта, даже всеки момент трябва да свършат, така че бързо трябва да започнем с следващата. Ето. Окей. Okay. Айде, айде бързо. Рейсинг, ще направим една рейсинг игра за Nintendo. Ще кръстим просто... Schumacher Race. Окей, рейсинг, ще изберем... Дали бъде симулейтър или акшън? Предполагам симулейтър, може би. Окей. Okay. Избираме Nintendo-то... Просто плащаме лиценза за него. Вижте, че останахме с много малко пари. Но ще се концентрираме върху това да ги върнем. Да, в момента виждате, че ни взема още 40 000, но спокойно. Трябва да сме минус 50 000, за да фалираме на такъв етап. В момента сме само минус 17 000, ето виждате. И банката дори ще ни даде пари, ако фалираме първи път. Ако фалирате втори път, се бавате, майка ти умират. Да, намаляваме Story Quest, може би, и ще увеличим геймплеят, понеже това е рейсинг игра. Може би трябва да намалим малко engine. Концентрираме се повече върху геймплея. Окей. Okay. В момента работим върху играта. Диалози също въобще не ни трябват, като се замислите. Така че...
Да, левел дизайн. Ето така е добре, според мен някакво горе-долу добре. Минус 25 000 трябва възможно най-бързо да завършим тази игра, преди да сме стигнали критично ниво. Саунд. Саунд отново не ни трябва, няма да го пипаме. Ще увеличим графиката. Ще налим малко World Design-а. Да видим как ще се получи сега тази игра. Schumacher Race. Още преди Schumacher. Не знам дали тогава е бил състезател, но не пише даже коя година в момента, така че. Окей. Добре, 15 и 12. Доста добър резултат. Това, че имате добър резултат на дизайн и технология, не значи, че винаги играта ви ще има добра оценка. Просто така ви дава повече точки и така нататък. Окей. И сега релисваме играта и да видим какви оценки ще има. Надявам се да бъдат поне 7. Ако има поне 7, ще избием тези пари. Ако няма добра оценка, сме гъджа. Окей, за сега 6. Не 5, дай една седмица, моля те. Едва ли ще даде седмица, защото да, хай. Най-много даде 6 в момента този. Не, даже даде 5. И в момента бих казал, че сме пребани почти. Не знам, освен ако не ни закупят играта брутално много. Да видим. Уоу! Окей. Сега виждате как продажбите спадат. И след като сте направили нещо такова, такава глупост, която аз направих, трябва да направите нещо много ниско бюджетно за компютър. Да, горе-долу това са моите идеи за тази игра, моите впечатления, дано ви харесала. Според мен е приятна и развлекателна. Така че ако искате да убиете бързо времето, ви я препоръчвам да я пробвате. Това е всичко от мен и ще се видим... Едва ли ще се видим всъщност. Айде, чао!